помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. На терена по 3-4 пъти на матч, сега е отдясно, нищо чудно. Иван Маринов го премести отляво в течение на двобоя. 8 минута изтича от началото на срещата, която следите пряко в ефира на телевизия Еврокон България. Лески около 5 месеца. Първоначално се водиха тежки преговори с собственика на този Фламикс. Военният отбор. Управата на този централен защитник. Безспорни качества се провалиха в порто. И той казва в Лески срещу доста сериозната трансферна сума от 700 000 евро. Двамата мурканци, след Рабети, Шакиба и Мурканка са централна двойка защитници в мурканския младежки национален отбор. Както и от близка топката, Дарко Тасовски направи в центъра на терена. Ричард Терлоидна сега. Стяга наляво към Николай Димитров. Николай Димитров, включване на Луцио Вагнер, получава топката бразилец и центриране. Съжаление, обаче прехвърли и Валерий Долчиски и Митър Телкиски, който все пак успява да настигне топката и отново центрира. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.